хора, това е голямото видео, за което ви казах, в което се гледаме YouTube Andy Studio. Нека да започваме. Първо съм спуснал. Да, хора, размислих и реших да гледаме Айсберг. Реклама. Да, хора, после. Ако в момента ядете, спрете, защото това е само малка част от нашите 30 най-стари неща, намирани в храната. Ще да го спърва. Не знам. Гражданка си купува грозде в супермаркет Walmart като част от обичайното си пазаруване, но я очаква една неприятна изненада. При изплакването на гроздето, жената открила паяжина. При по-задълбочена проверка, тя открила паяк. Сякаш това не било достатъчно, но паякът всъщност бил черна вдовица. Да, Какво значи тя не го това? прави. Черната вдовица се смята за най-отровния паяк в Северна Америка. След като убила опасния паяк, жената се свързва с полицията и Walmart. От Walmart провели разследване, за да установят източника и да гарантират, че това няма да се повтори. И това само казва се излезнала човешка пръст. Така, хора, това видео не се препоръчва за деца под 5 години. Хайде за деца над 8. Понеже е хипер брутално. Е така. Смятам ли да го почвам? Абсолютно. Ето и малко родно куриозно. Преди няколко години мъж от Добрич пусна снимка във Фейсбук, в която се вижда, че в предварително нарязания му хляб има някаква странна черна субстанция. Ако ви прилича на мастило, да знаете не е, но ако ви прилича на дамски човекозажник, мъжът се разбрал, че попаднал на човекозажник, чак когато събрал всички парчета в един пъзел. И пак е по-верен случай от 2003, когато в хляб в детска градина беше намерен счупен жибачен предмет. Значи няма снимка това. Да сложиш кетчуп или майонез в пицата си е престъпление към нейния вкус. Но това, което Керни Черза е намерил върху парчето с пица от Худ, е направо като от филм на ужасите. Лепенка за рани с червени петна и подобни ужаси. Твърди се, че ядовитата лепенка е била запечена в долната част на полата на пица Суприм, която той се поръча в Ню Йорк. Ди Черза казва, че седмици наред се опитвал да разрешава този с пицата, но че служителите на компанията спрели да отговарят на обаждания му. А той дори не иска да ги съжда милиони, въпреки че най-вероятно има по-тази възможност. Човек чисто и просто иска компанията да пази другите му изследвания. Следващия случай направо се изправи посадък. Скарах и сигурното спря. Нека да пусна и видеото. Джон дистанционното На казарма на Хавай. Той почувствал остра болка в бузата си и извадил игла. Но това не било достатъчно. Няколко часа по-късно войникът бил приет в болница с болки в корема. От тънкото му черво лекарите извадили втора игла. Човекът успял да осъди ресторанта за няколко милиона, но аз предпочитам да нямам няколко милиона, но да си имам здрави черва и непрободена буза. Мерси много. Един от най-известните случаи на неща намирани в храна е когато една жена стана истинска сензация.
И това е всичко от мен.